Ако търсиш интелигентен начин за твоята ежедневна гладкост, AirStraight Linea X е твоят уред. Виж как от тази коса до тази за минути. Първо се изсушава с функцията за сушене на Linea X. После се разделя на сектори и едновременно сушим и изправяме. Без накъсване, без изгаряне от гореща преса, гладка, бляскава, здрава и добре подредена коса. И ако и ти искаш такава коса, Linea X е твоят уред. There's a drop top coupe, said you wanna drive it down real soon. I just wanna love you like I do, 'cause I never had someone like you. Ain't nobody got this love, got me covered. Ain't nobody pay, all I need is love. I just wanna run away with you. I'm just hoping that you see and you know this. Хей, имаш ли туфа на главата си, с която не можеш да се справиш? Открих съкровище. Винаги изсушавам хубаво корените си, за да не се развиват гъбички. Преста на Linea X е уникална. Използваме на мокра коса и резултатът е просто поразителен. Тя е чудесен аналог на Dyson, но на много достъпна цена за всяка жена. Има ионизираща функция, суши и изправя косата едновременно, като го прави отвътре навън. По този начин не се уврежда структурата на косама. Сърдечно я препоръчвам на всяка дама, която иска да запази косата си здрава и блестяща. Аз се доверих на професионалистите, направи го и ти и ще си благодарна за това. Как да си я поръчаш, ще разбереш в описанието. Попитай за повече информация.